Учителю, знаем, че право ни учиш. Знаем, че не се кланеш на титли, а учиш истината за Божията воля. Кажи ни, право ли е за нас да даваме данък на римския император? Внимавай! Той те подмамва! Дайте сребърник. Чий образ има тук? На кесаря! Тогава дайте кесаровото на кесаря. А Божието дайте на Бога. Какво ще кажете?